Здравейте, добре дошли отново в канала. Днес искам да ви представя още едно приложение, което се казва VoxDMR, за връзка на вашето POC радио към DMR мрежите. Дали ще е на Brandmeister, FreeDMR или DMR+, няма значение. Приложението успешно може да ви вържи към трите варианта. Те има много но поне с тези аз експериментирах. Инсталира се или от Google Play Store. Ето, може да ви го покажа. На хитерата вече сме го активирали, както разбрахме в предното видео. И реално ето, като пишем VoxDMR. Първото приложение, което ни излиза. Това е единия вариант. Другия вариант за инсталация е през сайта на разработчиците. Сваляте си апкато и съответно го инсталирате ръчно. Това вече също сме го отработили. Интеграцията е доста добра. Хваща out of the box всички бутони. Нека да го отворим и да започнем, като дойдем първо на менюто му. Ето как изглежда. Реално, когато го отворите за първи път, ще ви дойде на меню свързаност и реално тук ще е празно. И вие трябва да добавите съответно към кой DMR сървър ще се връзвате. Дали на Brandmeister или на DMR+, няма значение. Добавянето на нов профил става елементарно. Като дадем Manage Profiles и съответно натиснем Add бутона. Нека да приближа, вече да се вижда по-хубаво. Може да избираме по дефолт. Не е избран Brandmeister сървъра, но съответно ако отидем на всички останали и дадем избор на сървъри, ето ги всички останали сървъри, към които може да се конектнем. Списъкът е доста голям, така че може да търсим по име. Примерно ако искам да намеря DMR+, мрежите, ето ги за различните държави, като от списъка може да си изберем тази, която на нас ни трябва. В нашия случай аз вече съм избрал двете мрежи, с които мисля да направя ревюто, за да спестим малко време. Нека се върнем една стъпка назад. И съответно двата профила, които съм закачил в момента към хитерата, са на Brandmeister и на DMR+, съответно с моите ID-та. Нека да разгледаме първо на Brandmeister профила. Съответно, какво ни трябва? DMR. Имаме си един етикет, който как да си кръстим профила. Свободен текст, може да го кръстите както предпочитате. Съответно, DMR ID-то, като радиолюбител, вие трябва да имате такова ID, за да може да се конектнете към мрежата. Уникално за всеки. Няма да обяснявам как се получава и как се генерира. Би трябвало повечето радиолюбители, които им е интересно, да могат да си го направят. Другото нещо е може да потърсите в Google или някой изкуствен интелект да ви помогне. Информация много. Като тук е избрана Brandmeister мрежата и съответно трябва да си изберем Brandmeister сървъра. Пак си го търсим по име и за България аз съм избрал, ето го, 2841 Master Brandmeister с IP адрес. Като освен DMR ID-то трябва да сложим и съответно паролата, която ни е за връзка към Brandmeister сървърите. Тя е уникална за всеки потребител. След като се регистрираш на сайта им и си направиш профил,
се генерира и паролата и до там. Конфигурацията е много лесна. Имаш ID, парола, избираш българския сървър и си готов за работа. Нека погледнем как изглежда. Сега ще го дисконектна, за да може да се конектне наново. Ето така изглежда, когато е дисконектното. Кликаме бутона Connect. Връзката става мигновенна. Като извинете, че не натиснах, че гледам през камерата. Като отидем на PTT, горе в дясно са ни групите, към които искаме да се обърнем. Пак ги търсим или по име, или по ID. Примерно, нека изберем националната за България, 284. Ето я. Като когато сложим звездичка, може да ни влезне в фейворит групите. И така, аз имам няколко фейворит групи. Както казах, има пълна интеграция с хитерата, т.е. хваща и селектора. Без никакъв проблем, с помощта му може да сменяме между различните групи. Като аз имам няколко, които съм задал като фейворит и реално селектор свича върти през тях. Много удобно. След малко ще тестваме ехо теста, за да не се обаждаме просто в ефир. Да слагаме излишен спам за ревюто, като нека изберем и ехотеста. Ехотеста за Brandmeister е 284-997, като го избираме като Private Call и нека натиснем PTT-то. Веднага се връзва, горе не информира, че сме се вързали към съответната група, почнали сме да предаваме. И сега, след като пусна PTT-то, най-вероятно ще чуем същото нещо, което в момента си говорим. Нека да приближа. Тест, 1, 2, 3. Веднага се вързва, горе не информира, че сме се вързали към съответната група, почнали сме да предаваме. И сега, след като пусна PTT-то, най-вероятно ще чуем същото нещо, което в момента си говорим. Нека да приближа. Тест, 1, 2, 3. Ето, чухме и обратната връзка. Аудиото е много добро. Бих казал, че интеграцията с приложението е топ. Няма никакви забележки. Говорих и известно време през него, преди да кажа, че се връзвам не по конвенционалния начин с диамарска радиостанция към репитър, ами през POC радиото. Почти никой от колегите не можеше да разбере, че говоря през POC с инсталирано приложение, което да ме прихвърля към DMR. Сървърите, както на Brandmeister, така и на DMR+. Реално радиото се закача като хотспот към сървърите, затова ползваме и паролите за хотспота, както за, нали ви казах, ID и парола и за двете мрежи. Нека отворим и профила, който е за DMR+, Manage Profiles, и да отидем и на Edit на DMR+. DMR+ е по същия начин. Имаме ID, съответно имаме и пасворд поне за DMR+. Тя не е уникална за потребителя, защото там нямаме регистрация. Тя е най-съща за всички хотспоти. Почти всички колеги я знаят каква е паролата. Съответно, тук съм си сложил ID-то да ми е двойка, таймслота ми е двойка. От тук отново си избираме сървъра, към който ще се връзваме. Като напишем DMR плюс и съответно намираме
и се връзваме към DMR плюс Hotspot, защото, както казах, POC се връзва като Hotspot. И реално магията, най-интересната част на приложението, за да може да работи като радиостанция, ако дойдем ето тук и отидем, само да фокусира за секунда, на настройки и виждаме какво е менюто. Избързах, но исках да покажа за аудиото. Имаме пълни настройки на аудиото, както на RHX, така на THX Gain. Имаме за Bluetooth микрофон, аутолевела, който ни е включен. Както показах, доста интересно направено, с пълна интеграция. За връзките тук може да определим кога, как да се конектва, в зависимост какво да е поведението на приложението, дали да е на преден план, да не е на преден план, как ще се държи, дали ще остане свързано, няма ли да остане свързано. Примерно тук в това меню може да изберем да остане свързано само когато приложението е отворено. Така, примерно на POC, като имаме няколко приложения, да не се активират всичките при натискането на пицетито, ами само което приложение е отворено в момента на радиостанцията. Най-различни варианти имаме. Като и друго доста интересно, имаме DMR ID Database. Както знаете, на обикновените радиостанции тази база данни трябва да си я теглим ръчно и да я зареждаме на радиостанциите. Тук всичко става онлайн с кликането на един бутон. И съответно то се връзва към базата данни с ID-тата на всички радиолюбители по целия свят и зарежда в приложението. Така винаги знаем с кого говорим и може да му видим визитната картичка. Сега ще се върна една идея назад. Ще го оставим на бекграунд да си апдейтва базата данни, макар че тя скоро апдейтвах. Като това, което позволява да изгражда DMR пакетите, използва MD380 фърмуера, който е свален и зареден в приложението. Използваме Voice Coder AMBE плюс 2, за да може да работи приложението. Когато го отворим за първи път, това не е инсталирано и съответно трябва да влезнем тук и да го инсталираме. Много често пускат апдейти с бутона отгоре Refresh, може да провери дали има нов апдейт, съответно за драйвера. В нашия случай в момента няма. И общо взето това са менютата на VoxDMR. Работи чудесно. Имаме пълна връзка с разработчиците. Ако на някой нещо му излезне като проблем, може да се свържи с тях и съответно да си погледнат защо не се случват нещата. При хитерата интеграцията е пълна. Всичко се случва на 100%. Работи доста стабилно, приложението не забива. Бутоните, както казах по-рано, са доста добре интегрирани. Почти нищо не трябва да се настройва за тях. Ако нямате някакви специфични изисквания за вас, като, примерно, нека преминем към другия профил, като отидем на Connect и искаме, примерно, сега да минем към DMR плюс групата, идваме отдолу, даваме подмяна на профила и в рамките на няколко секунди ние вече успешно сме свързани към DMR плюс мрежата. И най-интересното нещо е, че примерно за DMR Brandmeister имате едни любими групи. Приложението си ги разделя и съответно когато отидем и сменим сървъра, към който ще говорим, се сменят и любимите групи, така че няма да се притеснявате. Като си настроите групите за Brandmeister, няма да се умешат с любимите групи за, примерно, DMR+. И
Всичко се случва много добре. Помислили са разработчиците в правилните насоки. И така, надявам се това ревю също да ви е било интересно за още едно добро приложение, което може да инсталирате на POC радиото си и да увеличите неговата функционалност. Харесвайте, споделяйте. За канала е важно палец нагоре, за да разберем, че съдържанието ви харесва и да продължим да правим тези видеоклипове. Благодаря, че бяхте с нас и до скоро виждане!